Схимонах Павел Рилски, един съвременен подвижник на благочестието, починал на 5 август. Краткият животопис на схимонах Павел е съставен въз основа на непубликувани записки на архимандрит Серафим Алексиев, който само близо е познавал този подвижник. Схимонах Павел, света Петко Коев Ралев, се родил на 10 април 1874 година в село Слада Кладенец, Старозагорско. Сам той разказал, че по време на руско-турската освободителна война бил на около 4 години. Надарен с прекрасна памет, Петко добре помнил и по-късно живо описал как са бягали от озверените турски орди. Семейството, в което се родил, било бедно и многодетно. Простота и скромност, трудолюбие и бедност царели в този християнски дом. Първите познания за вярата малкият Петко получи от майка си, умна и благочестива жена, която го учила как да се кръсти и да се моли. Когато постъпил в началното училище, повече от всичко обигнал уроците по закон Божий. На 8 годишна възраст Петко загубил майка си. След една година баща му си взел друга жена, която се грижила за 5 му невръстни деца. Скоро след това Петко напуснал училище и започнал трудов живот, изпълнен с лишения и несгоди. Бил воловчарче, после изучавал ковачество и керамичийство, накрая станал бакалин. Макар да нямал кой да го напътства и просвещава, винаги се старал да живее честно, целомъдрено и скромно. Бил любознателен и обичал самотата. Тъй живял, докато станал войник. Тук го сполетяло тежко изпитание. Родният командир го взел за прислужник в своя дом, но съпругата му, зла и нецеломъдрена жена, се опитала да вкара младия войник в грях. Той избяга от къщата им и се завърнал в казармата. Родният обаче се почувствал силно засегнат от случилото се и наклеветил войника. Изправили Петко на съд и подобно на целомъдрения ветхозаветен патриарх Йосиф, той попаднал без вина в затвора. Там прекарал 6 месеца при строг тъмничен режим. В затворническата килия си взел светото евангелие, псалтир и молитвеник, защото душата му, макар и непросветена, вече копнела за Бога. От физическо изтощение, душевни мъки, Петко получил силен кръвоизлив. Но и тогава не го пожалили, а щом наказанието изтекло, върнали го обратно в казармата, за да доискара военната си служба. Последвало ново съдбоносно изпитание. Тиф в най-тежка форма едва не го отнесъл в гроба. Откарали го в болница, където 2 месеца Петко бил между живота и смъртта. По време на тези страдания той държал светото евангелие до главата си и някакво особено чувство за близост на Спасителя радвало сърцето му. Често изпадал в безсъзнание, а когато се свестявал, шепнел в молитва: «Господи, дай ми да умра в манастир». Тези негови думи били всъщност обет за монашество, към което чрез скърби и страдания Господ очевидно призовал честната и неопетнена душа на младежа. Когато Петко се завърнал у дома, роднините му го обещавали да се ожени, но въпреки настояванията им и своите вътрешни колебания, той не ги послушал. Вместо това заминал за Стара Загора при известния митрополит Методий Кусев и прекарал при него 2 години като послушник. После с благословение на владиката постъпил в Преображенския манастир, дето по това време се подвизавали някои мъдри и благодатни старци. За жалост не останал дълго там. Подмамен от един ропотлив и неспокоен послушник, той необмислено напуснал светата обител и се върнал при митрополит Методий. Владиката го приел отново и го постригал в Мъглишкия манастир, като му дал името Паисий. Скоро обаче младият монах започнал да се смущава от посещенията на жени в манастира. Споделил безпокойството си с владиката, но по този въпрос не срещнал от него разбиране. Тогава тайно напуснал бителта и заминал за Атон,
воден от желание за чист и уединен живот. Естествено, първо отишъл в Зографски манастир, но там не го приели, защото следвали принципа да не приемат пострижници на други манастири. Тогава монах Паисий постъпил в скитък си Лургул, но скоро се натъкнал на силната връжда между тамошните монаси, разделени помежду си на три етнически групи – руси, гърци и българи. Жадувайки за истински духовен живот, той напуснал скита и се заселил в пустинно място край един руски учелник. По негова препоръка си купил от руския скит Свети Илия книга с подвижническите слова на преподобни Исак Сирин. Безценно духовно съкровище, с което не се разделял до самата си смърт. Скоро Господ му пратил истинско духовно ръководство в лицето на трима руски учелници – старците Вениамин, Теофил и Николай. При тях монах Паисий усвоил изкуството на истинската молитва и колкото повече се разпалвал молитвеният огън в душата му, толкова повече обиквал Бога. Животът в уединеното място така му допаднал, че мислил завинаги да остане тук. Но случило се друго. През 1910 година един българин от Неврокопското село Обидим настойчиво го помолил да се засели в обновеното манастирче край селото. Уверявал го, че мястото, намиращо се в самото подножие на Пирин, е уединено, красиво и много удобно. За подвижнически живот. По това време при монах Паисий бил оценил и ромонах Максим, също от България. Поканили и него. Двамата отишли за съвет при стареца Вениамин. Той им казал да се обърнат с молитва към Пресвета Богородица, а след това да хвърлят жребий, кой пръв да замине, за да се залови за това дело. За благословение старецът Вениамин им подарил една своя икона. Жребият се паднал на отец Максим. Уговорен е било в скоро време да го последва отец Паисий, приемайки, че такава е волята Божия, двамата български духовници и се покорили. Но Бог отредил друго за тях. С идването си в България иеромонах Максим се разболял тежко от тиф и пристигналият малко по-късно монах Паисий го заварил вече на смъртен одар. След броени дни болният починал. А манастирчето, в което така настойчиво поканили двамата монаси за уединен живот, се оказало още недоизградено и съвсем непригодно за обитаване. Като не намерил там подходящи услови за монашески живот, отец Паисий побързал да се завърне на Света гора, където се заселил сам в пустинна колипка. В този период от подвижничеството му на него се изливала изобилна Божия благодат. Той получил непрестанна сърдечна молитва и изпитвал с нищо неизразимо блаженство. Но изкушенията не закъснели. Мнозина започнали да идват при него за съвет и въпроси и като виждали живота му, обсипвали го с похвали и ласкави думи. Монах Паисий, още неопитен, взел постепенно да се подава на тщеславието и малко по малко охладнял в ревността си по духовното. Това турило край на благодатната му молитва и мир, хвърлило го в нередение и самочиние. Мислите му се откъснали от Бога. Наказан свише за своето възгордяване, монах Паисий започнал да изпитва страшна пустота и униние. Страдал често от жестоки демонски нападения и не можел да си намери покой. Тръгнал да обикаля манастири, скитове и пустинни места, но никъде не се застоявал. Въпреки постигналото го изкушение, обаче той не изоставал духовната борба и молитвата. Повече от 11 години прекарвал в това тежко състояние и от опит разбрал, че единствената надежда за избавяне е в смирението. Като търсил покой за съвестта си, той си спомнил и за някогашното свое самоволно напускане на Мъглишкия манастир. Чрез свой брат поискал задочно прошка от митрополит Методий и когато я получил, почувствал душевно облегчение. След много лутания в Руск, Карея и по други места, той отново отишъл в Зографски манастир, където този път го приели и постригали във велика схима с името Павел. През 1925 година Зограф преживял критически период като вековна българска твърдиня и бил застрашен да загуби националния си облик.
В тези дни манастирската управа изпратила схимонах Павел в България, за да занесе там тревожните вести и да моли да бъдат защитени интересите на обителта. Като изпълнил заръченото, той е поел обратния път за Атон, но гръцките власти не му дали разрешение да се завърне там. Това станало причина да остане завинаги в родината си. Установил се в Рилски манастир, който от младини силно го привличал. Но тук не могъл да намери в желаната мярата и жадуваното единение молитвен покой. Многото посетители, шумът и суетата около тях непрестанно го отвличали. Това станало причина не веднъж да промени послушанията си, при което се мести от ту в манастира, ту в близките постници. За уния, които не познавали вътрешните му борби и искрен стремеж към духовен живот, това външно непостоянство често служило за съблазън. Те не го разбирали и го осъждали. Но схимонах Павел не търсил одобрение от хората, нито уважение и чест за себе си, а само единение с Бога и спасение на душата си. Затова търпя одумванията и се старал да прощава и да се смирява във всичко. И тъкмо това смирение го спасявало от падение при постигащите го изкушения. То било и същината на неговия подвиг през последните години от живота му. Смирението го довело до духовна зрялост, до оная мъдрост и прозорливост, която изпълвала неговите постнически наставления, изричани в сърдечен разговор насаме пред някой нуждаещ се от подкрепа или вразумление брат. Той винаги говорил скромно и непринудено, с любов и грижа за спасението на ближния. Рилският манастир покрил остатък от земните му дни. Сам схимонах Павел, след окончателното си заселване там, гледал на тази обител като на последно свое пристанище и непрестанно благодарял на Бога, че не го изоставил в дългите му лутания. Той често мислил за смъртта и отдалеч се готвил да посрещне тази неизбежна гостенка. През последната година на живота си постоянно боледувал и видимо линеял, но и в изнемогата си не изоставял молитвата и често се причастявал със светите Христови тайни. Като раздал предварително скъните си вещи и книги, схимонах Павел се прибрал при Господа на 5 август 1949 година в пълна нищета и смирение. Погребали скромния подвижник в манастирското гробище. И до днес в гробищния парк се вижда неголям каменен кръст с надпис «Схимонах Павел 74-1949 година». По молитвите на схимонах Павел Рилски, Господи, помилуй нас. Амин. За поста. Един ден докарали в Рилския манастир една бесновата. Тя била много буйна и затова е вързали с въжета. Родителите едва е довели до светата обител и е затворили в една стая. Някои братя казали на схимонах Павел за нея. Старецът взел китка, босилек и светена вода и отишъл да я поръси. Тя почнала да го ругае най-вулгарно и викала на майка си: «Изгонете го тоя, той ме ръси с огън». По съвета на дядо Павел, родителите обещали да постят и на следния ден бил отслужен маслосвет за болната. Родителите я завели на сила в църквата да целуне мощите на свети Йоан. Тя се дърпала, не искала, но те здраво я държали и успели да я допрат до светите мощи. През нощта болната спяла спокойно и като се събудила сутринта, съвсем разумно запитал майка си: «Мамо, къде сме? Защо сте ме вързали?» Майката силно зарадвана успокоила дъщеря си и обяснила, че са дошли на поклонение в Рилския манастир. Така момичето напълно оздравяло. Благодарността на родителите нямала край. Схимонах Павел ги посъветвал за напред да постят. Той обичал често да повтаря евангелските слова. Той е пъкрот не излиза, освен с молитва и пост. Виж Евангелие от Матей, 17 глава, 21 стих.
като гледал как се нарушават постите сред миряните, пък и сред духовниците. Той много скърбял и казал на един свой близък. Много съблазни настанаха в света. Хората тънат в тях и погиват. Безпътните хора в Ниневия си наложиха пост и заради смирението им чрез поста Бог ги пощади. И сега е нужен пост, за да се смирим и да не погинем. Особено ние монасите сме длъжни да постим. На монаха не е позволено да яде месо. Той не бива да си угажда. Яденето му трябва да бъде винаги просто. Иначе плътта ще стане от слуга господар. Послушниците в манастира дохождат слаби изтощени от света. А тук като видят ядене, свинско, овнишко, ако нямат въздържание, бързо се угояват. И блудните мисли и деяния са готови. Рано или късно те ще напуснат манастира. Ще ги изгонят свинете с зурлите си и овните с рогата си, да ще ги запратят до очаг в селото на хорото. Светите отци пазеха строго въздържание в яденето. Те ядяха корени и сух хляб, защото знаеха, че само така ще победят похотите на плътта. Ако легнеш по гръб, рендето трябва да мине по гърдите и корема ти като по дъска, без да закачи нищо. Иначе ако си млад и много пълен, бой се, опасно е за теб. Който пости с любов към Бога, около него се събират куп ангели, за да го пазят от всяко зло. Но който наруши поста си и се увлече в червоугодие, горко му. Дохожда готвачът и с лъжицата си разгонва всички ангелчета, та нито едно не остава. Светите отци питат, кой разруши Иерусалим? И отговарят много правилно. Архимагерът, главният готвач. Бог ни е дал естествен закон. По него живеят животните. Но ние изгубихме този естествен закон. Тиганът го унищожи. Бог ни даде и писан закон – Библията. Но стомасите и него потъпкаха. Нашите души са болни от грях. Бог ни предписа духовна диета и ни учи на пост, за да ни излекува. А ние си мислим, че повече знаем от Бога и не го слушаме. Приличаме на хора, които казват на аптекаря. Остави, ние сами ще си изберем и налеем лекарствата. Добре, Бог ни оставя, понеже ни е създал самовластни. Той не иска да ни принуждава. Ние си наливам лекарствата сами, но се отравиме. Животните ще ни засрамят. Колко хора умират от прияждане. А животните и птиците не прекаляват в яденето. Те ядат, докато са гладни. Придържат се у естествения закон. Поради потъпкването на Божиите закони, хората загубиха компаса в живота. Забравиха и целта на земния живот, спасението на душата. Увлякоха се в съблазни и се отклониха от пътя. Загубиха посоката, объркаха се. А всеки християнин и мирянин и монах трябва да знае защо живее на този свят, на къде се е запътил, къде трябва да стигне и като знае това да бди, да не сменя посоката. Когато станах монах, аз се срещнах с един учител пенсионер, Стефан Хлебаров се казваше. Бог да го прости, беше много мъдър човек. Слушай, отче Паисие, наставляваше ме той. Ти си тръгнал сега по един нов път, но внимавай как ще вървиш по него. Ти се отричаш от света, но светът не ще се отрече от теб и ще те следи, както кучето гони зайка. Най-важното за теб е да помниш защо си станал монах и каква цел преследваш. Гледай да не загубиш вярната посока към Бога, към спасението на душата. Съблажни ще те срещат, те ще гледат да те отклонят от пътя,
но ти върви все с поглед устремен към Спасителя. Срещнеш ли таралеж? Отстрани го и върви смело напред. Срещнеш ли гущерче? Изплаши го и го продължавай. Срещнеш ли змия? Внимавай как ще се справиш с нея. Срещнеш ли мечка? Заобиколи я. Не може да се бори с нея. Но не загубвай посоката. Тръгни пак по същия път нататък. Мъдър човек беше той учител. Той ме съветваше с пост и молитва да преодолявам съблазните в света. Бог ми го бе пратил, за да ме поучи. Наистина, така беше с моя монашески живот. Какво ли не срещнах? Тук една съблазън, там друга. Като млад монах, аз се нуждаех от такава поука, защото не бях опитен и си мислех, че монашеският път е лек. А то не било така. Човек може да изгуби посоката и едва накрая, изправен пред смъртта, да си каже: «Бре, и на къде бях тръгнал, а къде дойдох?» Господи Иисусе Христе, Сине Божи, помилуй мене грешния. Ние трябва да сме като корабите. Те тръгват по широките морски простори, да кажем за Александрия. Вълните ги люшкат насам натам. Бурите ги отклоняват от посоката им. Но те знаят за къде са тръгнали и че трябва да пристигнат в Александрия. И с Божията помощ пристигат там рано или късно, ако моряците са опитни и добри. Нас, монасите, ни отклоняват от пътя най-вече себеугаждането, светът и свързаните с него плътски съблазни. Накъдето ни духне вятърът, нататък отиваме. А не бива да бъде така. Ние трябва да решаваме съдбата си с нашето самовластие. Ние сме като везните, те имат две блюда. Където туриш повече, нататък се наклонява. Потрудиш ли се повече за душата, тя ще бъде по-силна. Потрудиш ли се само за тялото, то ще се огои, ще натежи и ще те повлече надолу, та чак до ада. А постът прави тялото леко и душата по-добре се подвизава при пост. Зато и постът е толкова необходим в духовния живот. Големите търбуси не мислят за Бога. Те отдалечават човека от Бога, правят го непокорен на Твореца. Когато бях малък и пасях овцете, имах едно голямо куче, казваше се Караман. Давах му много храна, за да стане силно. И то наистина ядеше много и заякна, но престана да ме слуша, като че ли не ме познаваше. Аз искам да го погладя. Караман, вика му, а то ръмжи и ме гледа накриво. Дойда други кучета, по-малки от него, иска да едат наред с него от същата паница, а той не им дава и сам всичко изяжда. Един по-стар овчар ми каза: не го храни толкова, давай му по-малко да яде, ако искаш да те слуша. Взех да му давам по-малко и то се укрути. Кажа му: Караманчо, и то върти опашка. Като храня другите кучета, заповядва му: там стой. И то стои. Смири се, започна пак да ме познава и да ме се умилква. И ние сме като Караман. Когато служим само на корема си, забравяме Бога. Трябва да попостим, да поотслабнем, за да се укротим и пак да потърсим Бога. В рая Господ бил приготвил всичко за човека, но за да помни човека Бога, беше му забранил да яде от плодовете на едно дърво. Това малко въздържание трябваше да свидетелства за привързаността на човека към Бога. За да научи първите човеци на пост и послушание, Господ им каза със заплаха: ако ядете от забраненото дърво, ще умрете. Така и стана. Адам и Ева ядоха и умряха от невъздържанието си. Ние сме като мравките. Надушли ми в някоя чиния мед, отиваме там. Обичаме да угаждаме на вкусовете и на похотите, но това ни коства често живота и спасението.
Виждал ли си как мравките се залепят по меда и не могат повече да се освободят от него? Те там остават и умират отдавени в сладкото удоволствие. Да се боим от невъздържанието, защото и с нас може да се случи същото. Светите отци колко са страдали за Бога. А ние днес не искаме и най-лекия подвиг да предприемем за наше добро. Но затова често се случва следното. Когато наближи смъртта, виждаме, че сме се отдалечили от целта. Един монах, като умираше, се виждаше заобиколен от всякъде от демони. Той викаше отчаяно: «Дайте ми кръста!» Но за него беше вече много късно. Той погина поради невъздържанието си, отиде там, дето не искаше. Мнозина навярват през живота си. «Е», казват, празни приказки. А то не е тъй. Когато умира човек, ще се увери. Но дали няма да бъде късно?